Силният камън. Следващия гвозди. В ковчег. Може да си ги знаеш. Добър вечер. Добър вечер. Това е проза, магазин за месо се казва. Ръцете й миришат на месо. Свински флейки, свински гърди, свински шоу, обратно пържоли. Пръстите посягат към месото, погалва червената му кожа, жилите, които пълзят по него като вени. После парчето месо ляга тежко в дланта й. Мускулите й се стягат, тя изсипва месото върху кантара. Електроните му се киват трепват. Очите на жената отсреща падат върху ръцете й, после се плъзват нагоре по плътта и спират в зениците. Желаете ли да го нарежем, ще попита тя. Да, чува гласа отсреща и вижда ръка с банкнота протегната към нея. Месото е мокро, понякога мазно, понякога лекаво. Банкнотите винаги сухи. Езикът им е хартиен. Банкнотите шептят тихо, поставени една до друга. Ласките им са нежни, взаимни и дискретни. Месото говори друг език. Светът му крещи с оранжев глас, приглушен от снежно-бялата сланина като пяна. Когато държи гърдите, понякога се мисли, че тази плът, мускулите между ребрата са още живи и всеки момент ще се изплъзнат от пръстите и животното ще нададе изплашен вик и ще изчезне сред тълпата хора на улицата. Банкнотата потъва в гърлото на касовия апарат. Той изплюва бележка, бележката се предава от ръка на ръка. След жената пред нея застава мъж. Ръцете му са спокойни, кожата също. Тя вижда трепването на дамовата ябълка, когато той избира месо. Пържоли, казва той. Избрахте ли си, пита тя. Тази сочи и той и в дланта се отпуска мъртвата плът. Желаете ли още нещо, пита тя, докато той вади портфела си и от него я лъхва миризма на тъп и тютюн. Не, казва той, прибира бележката и изброява банкнотите пред очите й. Докато пръстите му броят, тя вижда шарените лица на парите да прилепват едно към друго и по гърба и полазва стук. Това е тръпката. Познатата тръпка, която обърква съзнание, бива се вдие врагната и гали с розови пръст в кожата й. Жената вдига поглед към лицето на мъжа. Иска да се убеди, че той, а не хартията в пръстите му предизвиква това желание. Този неясен стон, който извира от гърлото и от всичките й пори. Това е викът на тялото за друго тяло. За животинска близост, плътна като хладното мокро месо, което с доверие се отпуска в дланта й. Лицето на мъжа е спокойно, очите му не излъчват нищо, устните също. Кожата не е настръкнала, дъхът му не е накъсан. Жената отново плъзва поглед по ръцете му до върха на пръстите. Шепотът на банкнотите я опива, тя чувства парене, което всеки миг ще завее цялото й тяло. От основата на торса до косите. Нозрите й едва забележимо се разширяват и тогава мъжът го подушва. Стонът. На кожата, гърлото, бедрата, ръцете, вика за близост. Очите му мигновено потуват в нейните. Чертите му се издължават, тя вижда светкавичната промяна в стойката му, изчакването на ловеца, който няма да пропусне точния изстрел, който владее точното оръжие. Защото точното оръжие е самият той. Тя е покосена и докато той връща портфела в задния си джоб, ръцете и бавно посягат към банкнотите, из върха на пръстите си усещат пространството, топлината на другото тяло, спокойното му изчакване преди да се извиси над нея като над трофей. Поема банкнотите в главите си и ги държи неестествено дълго, сякаш не им вярва. Сякаш телата им вече не са от хартия, метална нишка и воден знак, а от ефирна материя, която приковава съзнанието и в една мисъл, в едно единствено желание. Да бъде притеглена, да опре плътно кожата си до друга кожа, да пие устните си в други устни и пусне в тялото си друго тяло. Пръстите й прибират банкнотите в джоба и посягат към месото. През материята на ризата парите отихват, а мазното месо се всипва в найлонов плик, който тя подава на мъжа отсреща. Той казва тихо благодаря и гласът му сякаш се разпада, бълбука в гърлото му, минава през плътта и опиянява я. Тя опитва да стегне челюсти, да се отскубне, да се съпротивлява, поне малко, но хватката е силна и единственото, което усеща е омекването на костите си, плукото им стържане в ставите, абсолютната невъзможност да управлява движенията си. Очите на мъжа отсреща се разширяват, устните му лека се разтварят, за да открият тръп от зъб и влажна лигавица, като тя се свича пред него с месото в ръка, усеща твърдия пот и удара, който ще последва след миг. Болката, която трябва да е увърна обратно в света, в тази реалност, в която близостта с този мъж е възможна, света, където нещата, привличането, страстта стават по естествен начин, следват естествен, установен от цивилизацията ход. Но този път в тялото й се е събудило друго нещо. Стоновете на тези мускули не са нейни, гласът на тази плът не е нейният. В нея говорят гласовете на всички тези животни, чието трупове тя разфасова. Реже на малки и големи парчета и умножава страданията на душите, напуснали тези тела. Защото всичко живо има душа. Дори тревата страда, когато в нея се изсипе град и не й позволи да избои,
да покаже крехкото си тяло на слънцето на другите треви на света, а светът се е сега събрал в корема й. В него вселените се преобръщат и горят, дневно ритат слъбните, после къркат кръвопровода, дращат белите дъбове, изтискват водата от бъбреците и тя чувства топлата урина по краката си, пяната, която избива на устните й, вижда мъжа вече съвсем близо до себе си. Навел се над безпомощната си жертва, също безпомощен, изплашен и с зеници, които искат да я питат нещо. Но онзи техен език, на който говориха преди малко. Какво стана, иска да я пита той, изплаши ли се от мен? Моля те, иска да му отвърне тя, да вдигне дървената си ръка към него и да го погали. Да му обясни, че тя не е тази жена. Това даже вече не е жена, а едно животно, което други ръце ще хванат силно, ще е пристегнат желязна прегръдка, после някой ще я удари с шило в основата на черепа, за да я зашемети, и после върху врата й с туманена и хладна тежест ще се вреже острие и от нея ще рухне топлата и червена кръв, която ще удави този мъж и жената след него и после друг мъж и така нататък. Тази жена припадна, чува гласа на мъжа. Този път съвсем реален, акустичен глас, който изпълва магазина за месо. Удря се в плочките по пода и стените и прозорците. Моля ви, помогнете ми, казва тя, но от гърлото извира само гъгнив звук, примесен с гъста отровна пяна. Браво! Тук нататък сцената е свободна. Всеки, който има да каже нещо, да влиза и